Честито, уважаеми зрители! Казвам честито, защото започваме с здравната нумерологична прогноза на Милена Иванова Ея и предстоящата седмица е първата през август без критичен ден. Здравей, Милена! Добре дошла! Радвам се, че ще ни кажеш нещо хубаво. Здравей, Маги! Добре заварила. Предстои ни една изключително успешна, позитивна седмица във всеки един аспект и съответно хората ще се чувстват много енергизирани и здрави. Слава Богу! Да. След тази черна серия, в която бяхме попаднали, ще кажеш ли нещо общо за седмицата или направо ден за ден? Да, тази седмица всички, които останат на работните си места, ще имат много успехи в социалните сфери, ще има бизнес постижения много добри и също така трябва обаче и да се забавляваме, за да не нарушаваме баланса. Средата на седмицата е предназначена точно за това. Слава Богу, защото тези нещастници, които сме на работа през август, трябва да имаме някакви малки забавления. Да, така е. Въпреки, че седмицата е толкова добра, все пак аз съм подготвила за зрителите това, което могат да извършат като профилактика за здравето си. На 17 и 18 трябва да обръщаме внимание на пръстци, апендикс, главен мозък, нервна система, органи свързани с нарушение на кръвното налягане, т.е. да се погрижим за нашето сърце. И това, разбира се, можем да го направим, като си устроим нещо хубаво и приятно като забавление. За баланса между душата и тялото, да, за който през цялото време говорим в Оздравей. А по-нататък? Така, 19 и 20 обръщаме внимание на мозък, очи и нашето равновесие. Тогава не е добре да се правят интервенции, свързани с тъпала, стави, пищяли и изобщо всичко, което е свързано с краката. Подходяща профилактика можем да извършим отново на черен дроб, жлъчен мехур и задстомашна жлеза. На 21 имаме път на живота 2 и тук обръщаме внимание на нашия външен вид. Тен, кожа, ногти. Този ден е много подходящ за разкрасителни процедури за всички дами. Нека да го знаят. Слава Богу, фризьорските и разкрасителни салони работят и в неделя. Така че отделете си този ден само за себе си и се радвайте на живота. Точно така. Тук можем да правим и спа процедури и разбира се да не забравяме разходките сред природата, защото те дават естествена красота. 19 и 20 август, също подходящо за масажи, за сауна. Тук вече имаме сауна. Това има малко противоречие или по-скоро външната температура се изравнява с вътрешната? По-скоро, ако някой е предприел изчистваща диета, иска да се освободи от токсините, това е подходящия ден да го направи. Да, в този аспект сауната, окей, иначе... Точно така. И съответно завършваме седмицата с процедури за почистване на кожата, отново парна баня, пилинг маски. Тук можем да правим всякакви пластични интервенции и неща свързани с нашата красота. Доколкото си спомням, другата седмица имаше един критичен ден, така че дори да искам да ми обещаеш цветя и рози, мисля, че няма да успеем, но пък ще ни дадеш съвети как да го преодолеем. Точно така, ще дадем и нумерологични кодове на хората, чрез които могат да подобрят своето състояние. Какво значи нумерологичен код? Едни цифри, които трябва да си повтаряш или да си ги пишеш, или някаква мантра? Не само да ги повтаряш, може да ги изпишеш на тялото, може да ги напишеш на лист и да ги поставиш някъде, да медитираш с тях. Следващия път ще обясним по-подробно. Благодаря. Значи Милена Иванова Ея. До следващия път.